Здравейте, аз съм Блекчо и днес правя клип за отварянето на акаунта Colors Channels. Така. Ние се занимаваме с геймплей, за жалост Redder не е с мене и не може да коментира с мене. Извинете. Което не е голям проблем, нали аз съм тука. Добре. Това е отварянето и от тук сигурно ще започваме да снимаме клипове. Тук е един пробен клип. Ако се чуете с каква програма снимам, OBS, много добър софтуер. Така, сваляме. И добре, така. Свалям си. Пишете долу в коментарите какво искате да снимам. Каквото ми дадете, компютъра ми е чисто нов. Няма какво да се чуете. Аз тук си правя някакви нещица, докато вие глупавете при този глупав клип за отварянето така. Абонирайте се, сабскрайбвайте се, казвайте на приятели. И това беше за този клип. Показахме, т.е. отворихме канала. И това е. Само някой да ми е влезна с акаунта. Така. Добре хора. Това беше за този клип. Айде, чао-чао. Айде, чао-чао. И следващия клип сигурно ще е с Redder. Така. Абонирайте се, лайквайте, коментирайте какво искате да снимаме и така. Айде, чао!